лъгаме. Хората казаха да изчезваш от причество. Кой? Спомням си го ясно преди 20 години. Още не бях започнал да рапирам, не мислих за рими, но тогава казах си, нещо трябва да се промени. Трябваше да залеза старите звезди. Имаше престрелки наляво и надясно, че е чистене на сметки. Не ми беше ясно, но ми беше ясно, че положението не е добре. Щом те от телевизора за нас не ги е бе. Гледах тате как им се нервира пред екрана и си мислих за какво е цялата драма. Всички бяха излъгани, ще живеят по-добре и бяха им повярвали като малко дете. Но гласуване не съм пропускал и винаги съм бил тея, дет курчилката е вкусвал. Винаги с чувството, че съм се оголил, а те възползват се от мен, сякаш нещо съм им сторил. Евалата пичове, така се прави, надървете ги яко, тея пички здрави. Само едно помнете, госпожи и господа, че по принцип народа дава властта. Лошото е, че дори с тея принципи се бавате срещу парата тежка, гласовете си купувате. И така живеем си в илюзия, че живеем в страна, а също сме михлюзия. Бедни обеднява, богатия си богате и продължава пред нас дебелия гъс да си бе. Май остава накрая да ги напъхаме в съда, но на корумпираните кой им взима страха? Хубаво ли се живее сред подкупни измекари и възрожденци, които са фалшиви и са ни предали? Не е хубаво, но хей поне е забавно. Мемета си правим, умираме си бавно. Подигравате се вече, не се и криете, ами направо гуме в очи кражбите си казвате. Знам, аз съм куче, което само лае. Нека вие да сте кокола, дето кучето ще си играе.